Ако спра, как ли се прави за инвалидно място? Пред него, до него няма проблем. Там няма места. И така хора, да, сложиха ми скоба, платих си за това да ми махнат скобата, но аз нямам проблем с това. Имам проблем с това, че ето току-що минавам покрай две инвалидни места, паркирали с 4 коли на тези две инвалидни места, от които две от тях имат стикер. Какъв човек трябва да бъдеш, за да вземеш стикера на баба си, който и се полага, защото е трудно подвижна, но така или иначе не я изкарваш достатъчно и се сещаш веднъж в месеца да извъннеш и ползва стикера, за да можеш да паркираш по-близо до магазина. Поздрави на всичките с сините талончета, да спите спокойно, да ви е приятно на душата, правете си няколко копита, служете си на самолетите и на тракторите, за да може и те да спират на инвалидните места, за да ви е удобно на всички вас. До скоро!